Срещнах Бенджамин Феликс Дал през 2010 година на международен балетен конкурс Варна. Бенджамин беше вдъхновяващ, пленителен, харизматичен педагог. 4 години той идваше до България на собствени разноски и ме обучаваше индивидуално безвъзмездно. Образуваме на всички нива, но най-важното – вдъхна живот в тялото ми и разкри танца в мен. Впоследствие ме изпрати да уча фламенко в Мадрид и днес в България има фламенко общност благодарение на Бенджамин. Той е вдъхновител и на първата академия за театрален танц, която ръководя и в която се изучава създадената от него техника. Трудно е да се говори за Феликс Дал. Той не може да бъде описван, трябва да бъде преживян както танца се преживява. Трябва да бъде изтанцуван. Но ще кажа, той е ключ към храма на изкуството. Той е жрец, който посвещава в танц. Той е пътеводна звезда, която огрява пътя на вървящите по него. Той е пътник, който се е превърнал в път. Той знае тайната на каменното цвете, да вдъхнеш красотата на живо цвете в камъка, да оживотвориш тялото чрез танцуващата душа. Балет, модерен танц, степ, джаз танц, хореография, слово – всичко това са инструменти, чук и длето, с които да бъде изваян камъка. Тялото на танцора, но тайната е другаде. В камъка да се вдъхне живот, а танцът е живот. Днес повече от всякога имаме нужда от танц, имаме нужда от Бенджамин Феликс Дал. Учителю, благодаря ти, целувам ти ръка.